attack. Чакай, ще долу бъд, окей. Добре, има ли някой, който да избера, който ти харесва? Човек, като цял в момента не ми се атакува. Тъй, че тук не ми се играе на атака, ама. I want to defend, I want to defend, I want my Ela. Джакал. Човек, защото това клипче е толкова сексфайн. Също като игра, къде са започнали или нещо? Huge smong. Как да издах ми? Че? Ой, ядем се грил, чи се? Че са толкова ли защо да опреш в тиган вместо на втостър? Защото ли да ги правят в тиган? Вземи си баничка. Вземи си баничка. I'll have two number nines, a number nine one. Ей, ти стоя спомена под слово. I'll have two number nines, a number nine one, a number six, extra deep, a number seven. To number 48, one with cheese and a large soda. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Случи тя са Андреас. Не си ли гра са Андреас? Как ще се знае, че ти отпикна тук? Да. Не, просто трябва да му скалирам стъпките и видях, че мърда.